абсолютно от как е създадено ТОЕС. И всеки път започваме походът за отдаване на чест на тези, които направиха българското освобождение. Всеки 3 марта. Аз започнах да водя този поход. И винаги аз съм го водил. Това е от месец март 1988 година. Не сме спирали. И това е необходимо. Необходимо за да поддържаме паметта. Въпреки че винаги съм ви казвал, не е необходима материална опора на доброто човешко съзнание. Но общо взето така е прието. Паметниците са материална опора на паметта. На базата на тях си спомняме. Само че това, което винаги казвам, не на базата на паметниците трябва да си спомняме. Винаги трябва да помним. И трябва да носим истинските български ценности. И една от тях това е свободата тук. Докато носим свободата тук, всъщност никой няма да успее да ни прегази. Нито резеняците, нито жандармерията на Царово, нито дори най-многошумната държавна сигурност, нито новите демократи. Защото те се опитват да направят точно това, да ни промият мозъците. Нямало било значение, Русия следвала своите интереси. Не е важно какви интереси е следвала. Важен е резултатът. А резултатът е нашата усъкътена свобода през 1878 година. И ако свободата не беше пълна, а беше усъкътена, то е благодарение на тия големите в момента в Еврейския съюз, т.е. в Европейския съюз, които никога не са ни били приятели и никога не са ни били съюзници. Те идеално отработиха нещата, така че всъщност България да остане страшно малка. Винаги са плашили от нас и винаги редовно са работили срещу нас. Друго е, а защо започвам винаги тук? Започвам винаги тук, освен че е удобно да се съберем без да стане бе. Освен това започвам всъщност с най-хуманните хора във времето на една война. И това са офицерите лекари. Лекарите не са офицери. Всъщност това са тези, които връщат живота или помагат на живота в една ситуация като войната, която всъщност е маршируващата смърт. Сега от това, разбира се, момчета, трябва да знаете, че всеки мъж е боец и ако се налага, ще трябва да влезе в маршируващата смърт, или ще оцелее, или няма да оцелее. Лекарите, на които е посветен този паметник, не са оцелели. Но преди да не оцелеят, са помогнали на страшно много хора да оцелеят. Тоест, успели са да намалят човешките загуби, да увеличат човешките животи за сметка на смъртта в тази война, с цялото си сърце, душа и уменията да работят. И това не е по-малко тежко от щиковата атака. Не е по-малко тежко от това да атакуваш врага. Защото в крайна сметка, когато ти атакуваш врага, срещу теб има някой, или оцеляваш, или не оцеляваш. Зависи от тебе и разбира се от военното щастие. Те във всеки момент виждат смъртта, с която искат да се преборят. Но не разполагат с щико. Разполагат с умерени медицински умения, които трябва да подкрепят живота. И в същото време те са дали живота си, защото са попадали под снарядите, под куршумите и така нататък. Затова да се преклоним пред тези, които за българската свобода дадоха живота си, за да увеличат количеството живота. Сега клекнете, не си забождайте коленете в земята, защото... Не, да знаменото не клякат. Знаменото се си изправете. Свободно. Наложи. Първата команда е шапки долу, когато свалят шапките, а наложи, че шапките се връщат на главите. Сега от тук по лекичка ние този път не сме и много хора.
се отправяме към паметника на Паисий Хилендарски. Значи пресичаме на кръстовището на Народна библиотека, продължаваме напред, завиваме вляво пред там музей или галерия, как се води на западните изкуства, и по кръговото край Александър Невски се отнасяме към паметника на Незнайния войн. Най-напред към Паисий Хилендарски. Ако паметника на Незнайния войн е свободен, ще минем и оттам. По-нататък, ако паметника на опълченец е свободен, ще минем и оттам. Сега дали е свободно или не, но предните пъти прекалено много им правихме мероприятията на тия, което не е добре. В крайна сметка това си е нашия поход, а не техния. Въпреки че всъщност, ако трябва да бъдем реалисти, този поход е на всички българи, които тачат свободата и освобождението. Айде, момче. Добре. Се завивайте с нас. Винаги ми моля тук по една причина. Много се спомняте, много тръгнете Александър II, царя освободител. Казвал съм, че всъщност бъде цар освободител, защото освободил крепостите в Русия. Но нас той ни е освободил. И то в една много, много тежка ситуация. Тежка ситуация, защото от една страна европейските сили се правят, че помагат на България, т.е. на българите, това е Цариградската конференция, а от друга страна на практика се гърба противодейства. От една страна англичаните, от друга страна Отто фон Бисмарк, в Шваби. В един момент обаче става ясно, че единственият път това е войната. И то Александър II е действително в много тежка ситуация. Самият император. Защо? Защото от една страна му противодействат част от политиците. Това е княз Горчаков, първия министр, т.е. канцлер се води на Руската империя. От друга страна, он е предател граф Шувалов, посланника в Лондон. А посланника в Лондон е противник на императора, защото императора 20 на години преди това, понеже Шувалов му се набърква в личните работи, на директно му се набърква в личните работи. И в интимните му отношения той го праща на заключение в Лондон. Само че като посланик, не? В същото време военните са за война, но те са доста скептично настроени. По простата причина, че основната част от руските сили са ангажирани в Централна Азия по време. Така или иначе, под натиска на славянофилите, панславистите и на крайните военни в Русия, в този момент Александър II е подкрепен и от военния министър граф генерал Милютин, се стига до войната. Една война, която не е подготвена, но не може да не бъде водена. И този риск Александър II го поема. Не случайно. Горе виждате, всеки път ви казвам, това, което държи в ръцете си, е манифеста за обявяването на войната. На практика за от порядъка на 2 месеца руската армия трябва да тръгне в настъпление. И тръгва. Заповедта на императора. И второто нещо, което... Не, до сега не съм ви го казвал. Че много е интересно, защото когато свършва войната и започва Берлинския договор, императорът в първия момент взема твърда позиция по това да не бъде делена Сан-Стефанска България. Много твърда позиция. Накрая обаче дипломатите и политиците го натискат, в крайна сметка той дава задайко. Но до последния момент е искал Сан-Стефано и нищо друго. На практика се оказва, че последният защитник на Сан-Стефанския мирен договор е бил император Александър II. Поклон пред паметта му, да благодарим за смелостта и за това, което направи, за да сме тук. Защото щяхме да бъдем някъде другаде и не знам какъв език щяхме да говорим. Знамената остават прави.
ме мотивира само да ме завидвате с това стана. Трябва да е по-малко. Стигнахме до крайната точка, след като похода ни бъде урязан, въпреки че в Европейския съюз всички са равни, оказва се, че има по-равни. И някои имат горени коли и полиция, други не могат да осъществят вътрешното си желание да отидат паметниците на собствената слава, на собствената памет. Това, разбира се, няма абсолютно никакво значение. Нито те ще станат по-добри, тези големите автомобили и други. Нито хората, които са дали себе си за свободата, ще станат по-добри. Всъщност всичко е точно обратно. Аз казах добрите слова за Александър II, защото без Александър II нямаше да има освобождение. Освен без Александър II, освобождение нямаше да има. Без хилядите руски, а забележете и румънски войници между другото, и разбира се без великите български опълченски войски. Защото в един момент, в крайна сметка, те се оказаха ключа към войната. Така или иначе, тук сме дошли да отдадем почет преди всичко на руснаците. И, разбира се, на румънците. Другия въпрос е какво стана с Сърбия и с някои други, които се намесиха на последния етап във войната, не влязоха в боя, но откраднаха български територии. Основно сърбите. Така че на боя няма да взема от нас, защото няма граница. И така, тези няколко стотни хиляди души руснаци, които тръгнаха, загубите не са няколко стотни хиляди, но няколко стотни хиляди души, които тръгнаха на война за освобождение на братята българи, те заслужават нашите почести. И разбира се, още по-голяма почет заслужават тези, които оставиха костите си в България, без изобщо да правят завоевание, да са откраднали нещо, да са награбили и така нататък. Тези, които бяха достойни герои, хора на духа, тръгнали да помагат на братята си, а не като българските политици да убират своите брати. Всъщност те са обикновените хора, които направиха освобождението възможно. Този е. Да се преклоним към тях. Шапки долу.